Казвам се Екатерина Недялкова и последните 6 години от живота ми прекарах тук в Варненски свободен университет Чернорезец Храбър. Завърших бакалавър международни икономически отношения, а след това и магистър финансов и банков менеджмент и маркетинг. Избрах Варненски свободен университет заради международното признание и изградения имидж в областта на образованието. Впоследствие се убедих от изключителния професионализъм на преподавателите, високото ниво на обучението, както и в множеството възможности, които предлага университета на своите студенти. Изключително голямо впечатление ми направи модерната материална база, която предлагат на студентите и може да се използва от тях. Трябва да се отбележи също нещо много важно за нас, младите хора, а именно, че тук се стимулира индивидуалното развитие на всеки един студент. Всяка година се откриват нови специалности, съобразени с интересите на студентите и, разбира се, с изискванията на постоянно променящия се пазар на труда. За мен е изключителна чест да бъда възпитаник на Варненски свободен университет и именно той да постави основите на моето професионално развитие. Смятам да продължа своето развитие с следващата степен, а именно докторска.